Пек, пътуващата болха в Барселона, Испания. Картата на Испания. Пек пристига в Барселона върху полдо. Куче пътешественик. Какво ще кажеш да отидем до стадиона? Защо не? Има важен футболен матч днес. Да отидем. Когато са в стадиона, Пек е ударен от топката. Боже мой, изчезвам от стадиона. Пек се приземява на котка. О, къде отиваме? По-бавно. Преследва мишка. Ми се виж пред нас. Пек се приземява на мишката. Минават през Пасето де Грасия и пристигат до Саграда Фамилия. О, спри, къде отиваме? В ресторанта, виж! Там можеш да опиташ много хубави испански ястия. Добре, да отидем в кухнята. Пек пада в чиния, пълна с паеля. Заповядайте вашата паеля, господине. О, благодаря. С tego и сеанса минута. Със сигурност е вкусно. Чакай, аз съм тук, не изяждай мен. Пек мръдва вдясно от чинията и пада върху чантата на туриста. Днес ям паella в Барселона, а утре те ям макарони в Венеция.